говорим на тинт, ние с теб сме приятели отдавна, така че благодаря, че прие тази покана. Говорим си за така наречения списък за убийства на украинския сайт Миротворец. Кажи ми сега първо, това списък за убийства ли е наистина? Списък за убийства ли е, могат да кажат само хора, които вероятно го използват или не го използват за такъв тип дейности. Ние по-скоро се спряхме в проверката на други детайли около самия той дори списък е трудно да се каже, защото в него като се влезе реално хората, които са влизали, знаят, той не представлява списък изборени имена едно под друго, а всъщност е по-скоро като база данни и търсачка, в която може да се търсят хора. Даже няма по държава, например. Какво представлява обаче да се търсят хора, т.е. там са вписани врагове на Украина или по друга форма са обявени? В това, което твърди сайта за себе си, всъщност представлява, че те са, сега ще цитирам по-точно, за да не влезем и ние в този списък, всъщност представлява, вчера, например, са добавени още хора. Вчера видях, че лидерът на Възраждане е добавен, Костадинов. Да. Най-накрая заслужи и той да влезе там. Не знам дали попадането в такъв тип сайт е заслуга или не, но със сигурност очевидно опита в момента да се повдигне темата с Миротворец е много важна за тези, които я повдигат. Това го казвам не за друго, защото хронологията, която ние се постарахме с фактчек да направим, показва, че от създаването на сайта си до момента много бегло се говори за този сайт. Той се споменава във връзка с 2015 година с българин, който е част от спецотряд на сепаратисти в самопровъзгласилата се Донецка народна република. След това много бегло се споменава в следващите години в медийното пространство спорадично и без много детайли и обяснения. А, например, още през 2018-та, сега ще изборя през 2018-та колко хора са влезли там. Президента Георги Първанов, бившият депутат от БСП Иво Христов, Валентин Вацев, Елена Йончева, Велислава Дърева, Волен Сидеров и други хора. Те не са добавени сега. Те са добавени 2018 година. От юли 2023 година, обаче като че ли имаме някакво сериозно активизиране или поне на българския медиен фронт активизиране? На българския медиен фронт силно си има активизиране. На 11 юли Диляна Гайтанджиева публикува в своя сайт съобщение, което е СБУ добави журналиста Диляна Гайтанджиева в списъка с цели за ликвидиране на украинския миротворец. Два дни по-късно говорителката на Външното министерство на Русия Мария Захарова дава интервю за YouTube канала на Мартин Карбовски, в което казва: това е списък на хора, в това число има и деца, които украинските националисти са обявили за хора, подлежащи на унищожение. Следва позиция на Съюза на българските журналисти на 17 юли. На 18 юли вече се появява и политическото, то е статус даже, и след това е изказване от парламентарната трибуна на председателя на формацията Възраждане, в което те призовават за пълна подкрепа на Диляна Гайтанджиева. След това на 19 юли вече и президента Румен Радев се включва с съобщението към гражданите. Всеки един български гражданин трябва да бъде защитаван, когато е под заплаха неговия живот и сигурност. И следва комисията закритата в парламента, за която се твърди, че е по инициатива на БСП. Имаме едно продължение от няколко дни, в който таймлайн се случват няколко неща, които преди това не сме забелязвали, въпреки че още от 2015 година имаме българи, които присъстват в този, не знам, странен списък. 2018 година всичките тези хора, които изборих, или са присъствали, или са били поканени, защото за някои от тях няма доказателства, или не са присъствали на събитие в
Крим. Това е вече във времето, в което Крим е анексиран от Русия и съответно има конфликт в отношенията. Добре, аз разбрах, че носиш, че с теб има една презентация, която може да ни представиш, която да ни покаже нещата малко в по-голям детайл. Да я видим. Да. Да, това вече си го изговорихме. В следващото... така... Това, което исках друго да кажа за сайта Миротворец е, че той в крайна сметка няма никакви доказателства за връзка, например, с САЩ, каквито са внушенията включително на от изказвания на политици. За него се твърди, ето това е много любопитно сега от презентацията, че той е списък с цели за ликвидиране, списък на хора за премахване, списък на осъдени на смърт, нацистска терористична организация, цифрово гестапо. Това са все твърдения, така цветни, брой, да. От дните в последните няколко дни. Всъщност, ето ти ме попита сега какво твърди за себе си сайта Миротворец. Той твърди за себе си, че е публична платформа на неправителствена организация, създадена е да разследва признаци на престъпления срещу украинската национална сигурност, мира, човечеството и международното право. И има рубрика Чистилище, в което всеки може да добавя лице, което отговаря на определените от тях критерии за враг на Украина. Ето, нали, когато говорихме за добаването на нови хора в сайта. Доколкото разбирам, обаче, това няма нищо общо с украинската държава, украинското правителство, официалната власт в Киев. Няма никакви доказателства публични, но имам медийни разследвания. След малко ще ти кажа за тях. Сега само да минем и към критиките, които... Това е господин Берлускон. Да, тъй като се твърди, че това е, попитаме, списък за ликвидиране ли. Как почина Берлускони? Припомни на зрителите. Берлускони всъщност почина преди няколко седмици. Нали така? Няма месец. Някъде толкова. И той почина от смъртта далеч от някакво убийство и по някакъв начин да може да се причисли, че попадането му в списъка... Всъщност Берлускони почина на достолетна възраст и най-вероятно благодарение на така, как да кажем, качествения си начин на живот през последните 30, 40, 50 години. Въпросът е, че в така наречения списък Миротворец той е отбелязан като ликвидиран. Сега, можем ли да кажем, че всички хора, които са посочени в тази база данни, списък, сайт, както и да го наречем, по някакъв начин са набелязани за ликвидирани? Вероятно има някаква опасност, защото всякакъв тип такъв сбор от имена, лични данни. Сега за българските граждани трябва да се подчертае, че няма паспорти, лични карти и така нататък, но има случаи за граждани на други държави, на които личните данни действително са изложени публично в този сайт, което е неприятно и всъщност води до риск, защото в личните... Разбира се, това е нарушаване вече на личните права. Да, ето тук съм извадил и за дъщерята на Дугин, което също е... Вече тя наистина беше убита. Ето, за това не може да се посочи дали това е списък за убиване или не, но е трудно да се определи. Не можеш да го отсечеш и да кажеш така или не е така. Сега вече за украинската власт и САЩ, това, което се знае, че медийни разследвания го свързват с служител на Министерство на вътрешните работи на Украина. Твърди се още, че бившият съветник на украинския министър на вътрешните работи Антон Геращенко участва в управлението на Миротворец. И другото много любопитно, това ти отговаря на въпроса, има ли връзка с украинската държава. Пряка връзка не може да се каже, но медийни публикации и разследвания показват, че вероятно в основаването, управлението и по някакъв начин участие в дейността на сайта има някакви бивши служители, които самите медийни разследвания показват. За връзка с САЩ вече е много, много по-интересна историята, защото в горния десен ъгъл на
На сайта е посочен един адрес в САЩ, който съвпада с адреса на ЦРУ, което доведе до твърдение, че сайта по някакъв начин е свързан. Тоест ЦРУ са си сложили собствения адрес горе на сайта на миротворец. Това ли е твърдение? В крайна сметка всеки може да си направи сайт, в който да си добави каквото желая, включително адреса, на която институция иска. Ако ние с теб двамата направим сайт и в него сложим, че сме сайт на президентството, например. Това прави ли ни сайт на президентството? Или сложим адреса на... Най-малко. Силно се съмнявам, че ЦРУ действат по този начин, но да кажем, че няма да коментираме това. Нашата проверка, мисля, че е на следващото. Да, нашата проверка показва, че сайт е регистриран в Тайланд. Тоест, връзка с САЩ много трудно може да бъде намерена в момента. И регистрацията на сайта. Толкова щеш дори да не забравяме само, че Украинското посолство в България излезе с позиция по миротворец, се разграничи от неговата дейност. Това не е за първи път и не е само в България. Да не останат хората с впечатление, че по някакъв начин... Това е официалната политика на Киев и на неговите дипломати да се разграничават от начина, по който работи сайта, хайде така да го кажем. Ами да, този всеки списък, който по някакъв начин събира хора на едно място, независимо по какви критерии, дали са обективни, необективни и така нататък. В следващия слайд обаче виждам, че всъщност реакция към сайта има и от големи международни хуманитарни организации. Разбира се, такъв тип дейност, която включва събиране на хора в списък, както тръгнах да казвам, няма как да остане незабелязана от организациите. Много често се отправят критики към тези организации, към правителствени, неправителствени, как те не реагират, как те скриват или не. То всъщност много често те са реагирали, имат доклади, но не им се обръща толкова внимание. На мен ми е много интересна връзка. Ето виждам в момента, че споменато в доклад на ООН от 15 август 2017 година. Да. Ти самият каза за назад във времето колко отдавна има включени такива хора. Но мен ми е по-скоро любопитно как се случи така, че в разстояние на една седмица в България се вдигна такава, как да кажа, медийна шумотевица по темата. И директният ми въпрос е дали според вас, въпреки че това е спекулация, има активиране на някаква акция, на насаждане на такова отношение към Украина благодарение на сайта. Тоест, разбира се, на руската пропаганда. Хронологията показва, че до момента в този списък, сайт, база данни, няма значение както да го наречем, са се включвали доста имена. Сега точна бройка не може да бъде дадена, защото търсачката в самия сайт не позволява да се търси по държава. И търсенето става по име. Съответно, ти трябва да пробваш всеки имена, за да достигнеш до някаква пълна информация. Ти включен ли си? Пробвали да се намериш? Не, себе си не съм, но не мисля, че съм от оперативен интерес. Не си заплашен, да. Това, което мога да ти кажа е, че наистина 2018 година включването на толкова много хора в този списък никак не води до ситуация като тази в момента, в която определен човек е включен в този списък. Само да подчертая, Кристиан Вигенин, за когото също се говори, че е включен в списък, а той не е включен сега. Той е включен 2022, т.е. миналата година. И включването на официалната руска власт с изказването на Мария Захарова в говоренето по темата също води до въпроса защо на Русия е важно да се повдига тази тема, защото няма при тях случайно изказване, което да се появи просто е така в публичното пространство. Мария Захарова не дава всеки ден интервюта на български представители и съответно е малко така, нали, това е първият въпрос, който остава, защо тя повдигна тази тема и даде гласност. И второто е защо българските институции толкова, как да кажа, бързо реагираха. Само да припомним, че имаше един случай с българския журналист Христо Грозев, при който чакахме седмици наред българската власт да реагира по някакъв начин, докато тук се случиха доста бързо. Христо Грозев имаше информация, че ГРУ иска да ареста му. Имахме доста бавна реакция на българските власти тогава.
Има разлика между двата случая. Едното е официалната руска държава, която отправя... Не, това не би ли трябвало да означава по-бърза реакция от страна на българската? Не бих мерил реакциите. Всяка заплаха, ако приемем, че този сайт и база данни е някакъв тип заплаха, наистина би трябвало да има защита от държавата. Всеки български гражданин трябва да бъде защитаван в крайна сметка от... своята държава, както казва президента. Въпросът е, че в крайна сметка другият въпрос трябва да приключва, обаче, благодаря. Службите трябва да кажат всъщност да. Има ли опасност, защото ние с теб можем да разсъждаваме много има или няма списък или не, но в крайна сметка важно службите на тази държава да знаят дали е опасен или не. Да, но да знаят. Много ти благодаря. Георги Марчев от FactCheck ни беше на гости. Говорихме си за тяхното, за разследването на сайта, за украинският сайт Миротворец и дали това е списък с убийства. Сега реклама и се връщаме след малко.